Здравейте, приятели на Лотария Зелена карта САЩ. Остават още около 10 дни до приключването на лотарията за тая година, 2015. С този клип накратко ще ви запозная с навигирането в нашия сайт. Значи от менюто онлайн кандидатстване става кандидатстването чрез интернет. Тук се попълват, значи може да изгледате краткото видео, което вас запознава подробно с кандидатстването. Аз само ще спомена тук начините за кандидатстване. Имената, първо се попълват имената с латински букви. Ден, месец и година на раждане, страна в която сте родена, гражданство може да се пише само БГ, образование, последната завършена степен, семейен статус сам, женен, неженен, разведен, вдовец, деца, неженени под 20 години, бройката. Тук влизат и те, които са осиновени или дошли от при изключване на граждански брак от другия партньора. Адрес, тук се пише целият адрес, област, град, квартал, улица, блок, вход, етаж, апартамент, всичко подробно. Пощенски код, телефон. Телефона е по желание, но ние изискаме да се пише, за да може при някаква нередност в попълването на формуляр да се свържим с вас. Електронна поща е задължителна. Така, значи като попълните това, ако сте въвели, че сте сам и без деца, формуляра всъщност ще ви се подаде автоматично. Ако не, ще се отвори втора страничка, в която трябва да попълните данните за съпруга и за децата. След като изпратите, тук трябва да въведете вашите снимки. Те трябва да бъдат необработени, заснети в фотостудио, снимки за документи, като трябва да се виждат целите рамена и ги искате направо от фотоапарата, без никаква обработка. Ние ще ги обработим спрямо изискванията за лотарията зелена карта. Максималният размер на снимката може да е 10 мегабайта. И с натискането на клавиша добави снимка, тя се изпраща при нас. Така, след това трябва да изпратите таксата, която за самия е 10 лева, за разведени, също и за разведени, за семейни, на семейни начала и с деца. Тя е по 12 лева за всяка кандидатура. Значи ако сте двама човека семейство, 2 по 12. Така, това е за онлайн кандидатстването. Като това включва, нали, тая форма. Как се кандидатства чрез нас? Тук са показани. Пак е показано тук тая форма онлайн кандидатстването. Значи тук сме подали образец на снимка. Тя трябва да бъде приблизително като тая. Да се виждат целите рамене. На светъл неутрален фон. След обработката тя изглежда по този начин. Значи в Пловдив имаме фотостудио, където снимките са безплатни за всички кандидати, независимо колко е голямо семейството, за всички тя е безплатна. Освен онлайн кандидатстването, имаме и кандидатстване чрез интернет. То е в три стъпки. Значи изтегляте се от тук формуляра, който е в Word. Попълвате го с латински букви. И ни го изпращате или на Green Card Клюмба Фотони
bg.com или на Skype канон 1D1V. Тук пак са показани примери как да изглеждат снимките. Така, таксата е пак съответно 10 и 12 лева. Има споменати начините за плащане. Така, и това е. И другият, третия вариант. Третия вариант е на място в Пловдив, където е нашето фотостудио и къде ще направим вашите снимки за всички кандидати безплатно. След регистрацията ви в интернет, чрез интернет, ще получите от нас потвърждение, че документите ви са подадени. Той изглежда по този начин. С вашите имена, конфирмационния номер, година на раждане и електронен подпис. Значи след 3 май 2016 на този адрес могат да се проверят вашите данни, може да проверите дали сте спечели в лотарията. Тук сме прибрали на табличка за те, които не знаят как им се изписват имената на латиница. Тук има български с български българските букви, как се изписват на латиница. Това е предимно за деца и за те, които нямат данните точно да направят справка. Значи от тая година има една нова безплатна регистрация. Тя е безплатна, е самата регистрация, като след това, ако спечелите, се заплаща таксата. Тя е в размер на 369 долара или равността и в лева. Като данните от потвърждението остават при нас като гаранция, че вие сте избрали този метод и че ще заплатите таксата след спечелването. Той трябва непременно да се попълни онлайн, защото с самото попълване има отметка, където се съгласявате с този начин на кандидатстване и с последващата заплащане на последващата такса при спечелване. Ако ето сега ще ви покажа какво представлява формулярчето. Така. Тук има една отметка, която трябва да я сложите, ако приемате, че сте съгласни с тези условия. Ако не се съгласявате с тези условия и не сте съгласни да кандидатствате по този начин, се избирате начините, от които споменах преди това. Значи тук пак е същото. Имената, дата на раждане, пол, населено място, страна, къде сте родени, държава, която живеете по-настоящем, най-високата степен на образование, семейно положение, брой деца и трябва да попълните антиспам кода и изпрати. И тук пак наново сме показали снимките как трябва да изглеждат. Задължително трябва да изпратите снимки на всички членове на семейството. Независимо дори и малки бебета, пак е задължително да се изпратят снимки. Като записвате тук вашия електронен адрес, качване на файла до 10 мегабайта, като на сесия може да качите до 5 файла и изпращане на снимките. И те пристигат при нас. Това е по формата. Значи още един път казвам, ако не сте съгласни с тези условия за безплатната регистрация, можете да изберете другите регистрации, които ви показах преди това.
С това може да кажем, че сме изчерпвали показването на начините за кандидатстване. Моя информация може да получите от форума, цени за плащане, също така имаме и форма, имаме и цени в за по-големи периоди от време. Съответно, тук ще ги разгледате. От тук може да кандидатствате с, може да заплатите вашето кандидатстване с ePay или с кредитна или дебитна карта. Значи тук са направени няколко варианта. Три варианта. Значи едното е индивидуално кандидатстване за сами. Другото е за два броя кандидатури, семейна регистрация. И третото е за един човек, пак семейство, когато има деца. Значи тук може да е сам. Мисъл сам да бъде, да няма съпруг, но да има деца, пак е 12 лева за разведени, които пак имат деца. С това приключва нашето представяне на сайта. Остават, както тук се вижда, 11 дни и няколко часа. Пожелавам на всички кандидатствали успех в лотарията и дано да не пишат от САЩ, както много други, които вече са там. Благодаря.